този епизод на предаването Конете ще имаме удоволствието да наблюдаваме третия кръг на традиционните надбягвания на рисаци за 2011 година. След дългата зимна пауза дойде ред и на колоритните състезания с двуколки. Пловдивското село Маноле отново събира любители, собственици и запрещици на рисици коне от цялата страна. В състезанията ще мерят сили не само познатите ни до момента коне. Организаторите споделиха, че тази година, освен внесените от чужбина рисаци, в надбягванията ще можем да наблюдаваме и много млади кончета родно производство, на които тепърва им предстои да се доказват на пистите. Можем да обобщим, че се очаква една много динамична и интересна състезателна година при рисистите коне. Докато участниците в днешното състезание подготвят конете си за стартовете, ще поговорим с англичанин, който дълго време се е занимавал с езда на различни породи коне в родината си. Ето какво е неговото впечатление за конните състезания в България и Англия. За разлика от България, в Англия хората се включват по-активно в състезанията с коне. При нас нещата са много разделени и специфични. В Англия състезанията са особен тип. Има спортна, демонстративна и още много други видове езда и съответните породи коне за тях. Разбира се, има и залагания в надпреварите, където хората се включват по-активно, отколкото тук. Действително състезанията се провеждат по подобен начин и тук, както и в Англия. Но качеството на пистите е много по-добро. Трябва да се направят подобрения за това трасе. Участниците вече се записват и се тегли жребий за коридорите в отделните гари. Текат последни приготовления преди първия старт. И така, ще наблюдаваме 34 коня, разпределени в 9 гари според възрастта им. Разбрахме от организаторите, че има изменения в регламента на състезанията с рисаци за 2011 година. Преди първата гара за деня ще научим какви са те. На последното събрание гласувахме и намалихме от 16 галопни маха, при които се декласираха участници, надвишили над 16 галопни маха. Вече галопните махови, граница на галопните махови е 6 допустимо. Това е за 4 годишни и стари коне, 4 плюс. За 2 годишни и 3 годишни коне, които бягат отделно в съответните гари, допустимата граница за декласиране на галопните махови остана също 16. Както се беше и от преди. Традиционно надпреварата стартира с най-младите коне. В днешното състезание първите 2 гари са отделени за 2-годишни кончета. Първия старт ще премерят сили 5 от най-младите рисаци. Разстоянието, което ще изминат, е 1600 метра. Ето кои са те. В първи коридор Грин Парк с запрещчик Стефан Сергеев. Втори коридор Кобила Галена с Христо Атанасов. Трети коридор Бумеранг с Янислав Терзиев. Четвърти коридор Кон Гари с Нанко Найденов. И в последния коридор Кон Брус Ли с Георги Власов. Конете се подреждат за старт машината според коридорите си. И така стартът е даден. Кон Гари с Нанко Найденов е дисквалифициран заради направени повече от допустимите галопни махове. Повежда кобилата Галена, следвана от Кон Грин Парк, а на третата позиция за сега е Кон Брус Ли. Първите 3 рисака се откъсват от другите, така дистанцията между тях става много голяма. Има борба за второто място между конете Грин Парк и Брус Ли. Но рисаците Брус Ли и Галена също са дисквалифицирани заради галопни махове. За сега на първа позиция е Кон Грин Парк. На завоя преди финала има борба за първото място. Първи пресича финала Кон Грин Парк с запрещчик Стефан Сергеев, а на второ място остава Бумеранг с Янислав Терзиев.
След като приключи първия старт за деня, участниците от втора гара загряват конете си по пистата. Студеното време и силния вятър не могат да спрат ентусиастите да практикуват любимото си хоби. Втората гара, която ще наблюдаваме, отново е за кончета на възраст 2 години, които ще изминат трасе от 1600 метра. Участниците в нея са: първи коридор Джакомо Уейт с запрещчик Илчо Илчев, втори коридор Кобила Жасмин Бич с Николай Дюзов, трети коридор Джулия Блу Стар с Кръстю Динчев, четвърти коридор Гладиатор с Петър Шарков и в пети коридор Кет Балу с Нанко Найденов. Стартът е редовен и повежда кобилата Жасмин Бич, на втора позиция Гладиатор, трета е кобила Джулия Блу Стар. Първите два коня се откъсват от основната група и си осигуряват добра преднина. Гума в двуколката на Николай Дюзов и Жасмин Бич се поврежда, но това не им пречи да запазят първата си позиция, поне за момента. На завоя кон Гладиатор повежда, след него е Жасмин Бич. Гладиатор с Петър Шарков първи пресича финала. На второ място кобила Жасмин Бич с Николай Дюзов, а на трета позиция Джакомо Уейт с Илчо Илчев. Организаторите са поканили специални гости от Националната асоциация по коневъдство, за да могат и те да се полюбуват на тези атрактивни състезания. Ето какво ни сподели един от тях. Съвсем отскоро се провеждат състезания на рисисти коне в България. В смисъл, преди се провеждаха, след това спряха, след което сега започнаха с нови сили. И има много развъдчици на рисисти коне, внесаха си от чужбина и харесва ми като цяло. Интересно е, за сега видяхме младите коне и всичките са много ентусиазирани, много им се бяга и много се радват, че така, както и ние, че сме сред тях. Добре изглеждат животните, добре се представят, мисля, че имат бъдеще. Преди началото на трета гара поговорихме с един от запрещчиците на 2-годишните кончета. Днешното състезание за мен лично мина неуспешно. Поради ред причини. Аз и в предни предавания съм казал, че се старая да подготвям млади коне. Те са млади животни, не стартирали. Това е втори старт. Допуснаха се грешки, но ще го правим с времето. Иначе като цяло за цялото състезание, за мен мисля, че днес минава слабо. Малко животни има. Явно хората се готвят за стартовете нагоре по Шумен или Стефан Караджа. Но с времето нещата ще се оправят. За конкуренцията и въобще качеството на животните в днешното състезание? Ами за конкуренцията мога да говоря само при младите животни, защото не участвам при големите. При големите конкуренцията е по-сериозна. При младите животни на различни нива са различно обучени. Така ще има доста работа още с тях. Но иска се време. Нищо не става бързо. В следващата гара ще видим 3-годишни рисаци, които ще изминат 1600 метра. Участниците са само трима. Първи коридор Каталини Спиц с Кръстю Динчев, втори коридор Кон Домино с Тихомир Славов и трети коридор Кобила Импулсивна с Петър Шарков. Стартът е даден и повежда Кон Домино, следван от Кобила Импулсивна, и последна за момента е Каталини Спид.
След първата обиколка позициите се запазват същите. Разстоянието между участниците е голямо и може би класирането няма да се промени до финала. На последния завой преди финала има атака за второто място от Каталини Спийт, но се оказва неуспешна. И така, класирането е ясно. На първо място е кон Домино с Тихомир Славов, втора кобила Импулсивна с Петър Шарков, а на третата позиция е Каталини Спийт с Кръстю Динчев. Какво мисли за представянето на кобилките Джулия Блустар и Каталини Спийт, техния запрещчик? Представянето ви беше повече от отлично. Поне така смятам за мен. Значи участвахме с две кончета, 2-годишно Джулия Блустар и 3-годишно Каталини Спийт. Значи от 5 коня на първата гара аз излезах пети, но съм доволен, че кончето излезе на писта, до сега е бягало само, нерви се и затова го докарваме, за да може да свиква. Има добри родители, богиня е майката, Джет Деландемер е бащата. Надяваме се, нали, след време има и малка контузия, но просто трябваше да свиква, трябваше да го изкараме на пистата, за да може да свиква кончето. Второто конче, Каталини Спийт, тя е бегала миналата година едно състезание, пак така имаше контузия. Възстанови се и днес иска да видя просто къде се намира. Добре. 3 коня, трета излезе. Много добре. Радваме това, че младите коне от година на година просто им се подобрява качеството. Тук от 4-5 години внесеха много, нали, коне от Западна Европа. Коне, които 95% от тях са бъркувани, усъкатени по някакъв начин, нали, но с тези коне просто се вкара много добра кръв. Кръв, която се селектира в Западна Европа повече от 200-300 години. Тук за тези 4-5 години ние почти ги настигаме по кръвност на конете. Това ме радва. Доближаваме се, нали, по кръвност до шампионите на Запада, във Франция, в Италия, в Германия, Белгия. И виждам, че малките кончета миналата година показваха едни резултати, тази година показват съвсем други резултати. Значи преди няколко години млади кончета произвеждаше един човек, двама максимум, да, двама бяха. Сега станаха доста, нали, хората, които гледат млади кончета и ме радва това, че кончетата виждам, че добре се карат. Това е много важно. Единствено, де-факто, моето конче днес така повече се изложи за 2-годишните говоря, но то пък не е карано. Надявам се, че след време, нали, тия неща ще ги отиграем и ще ги поправим. Докато се подготвят за старт рисаците от следващата гара, ще поговорим и с собственика на конете Гладиатор и Импулсивна. Това са млади 2-годишни кончета, 3-годишни, които изкарам. Кончето се класира на първо место. Очаквах на 90% и 5 поне, защото кончето добре ми се представи на тренировка. За Гладиатор, да. На 18 месеца на възраст се. Бащата е гигант. Сравнително добре започваме бяганията и конете добре се представят, няма някакви инциденти, някакви екшени. Това е радостно. Има доста млади кончета, които се появяват на пистата, което е за мен един добър знак, че може да почнем да оценяваме и родното производство. В следващата четвърта гара ще участват 4-годишни рисаци на трасе от 1600 метра. Състезателите в нея са едва двама – кон Нарцис с запрещчик Стефан Сергеев и кобила Навая с Илчо Илчев. Участниците се подреждат зад старт машината. Стартът е редовен, повежда кон Нарцис, следван от Навая. Кон Нарцис минава в галоп и надвишава позволените махове, поради което е дисквалифициран. И така кобила Навая с Илчо Илчев практически без конкуренция печели.
Предстои първи от 5 старта до края на кръга при по-възрастните рисаци, които ще пробягат 1600 метра. Участниците в тази гара – първи коридор Кон Цицерон с Атанас Янков, втори коридор Рубиньо с Илчо Илчев, трети коридор Жуверт де Арс с Иван Карабобов, четвърти коридор Кон Инак на Благовест Николов и в пети коридор Кобила Саташа с Тургай Азисов. Стартират конете от пета гара. Кон Рубиньо е дисквалифициран заради направени галопни махове още при старта. Повежда Кон Цицерон, следван от Жуверт де Арс. Кон Цицерон се откъсва от основната група и има голяма преднина, което може би ще му осигури първото място. Кон Цицерон с Атанас Янков преминава финала пръв, следван от Жуверт де Арс с Иван Карабобов и третото място остава за Кон Инак с Благовест Николов. Ето какво ни сподели участникът, класирал се на първо място в тази гара. Изминалата гара участвах с единия кон, казва се Цицерон, внос е от Италия. Значи, миналия сезон е бягал няколко състезания, представяше се добре. През този сезон 2011 година малко по-трудно се подготви и в момента това му е второто участие. Като има предвид, че тренинга вече му е на 70-80%, спечели първо место. Стигнахме и до шестата гара от състезанието. В нея ще участват отново по-възрастни коне. Ето кои са те. Първи коридор Кобила Миси Бранш с запрещчик Борис Генчев, втори коридор Кликолд Пулсардин с Илчо Илчев и трети коридор Мис Бляк с Асан Калъч. Стартът на рисаците в шеста гара е даден. Повежда Кобила Миси Бранш, следвана от Кликолд Пулсардин, трета Мис Бляк. Наблюдаваме равностойно бягане. Паралелно се движат и тримата състезатели. Кликолд Пулсардин леко изостава, а другите два коня продължават да бягат успоредно един до друг. Кобила Миси Бранш успява да се откъсне и повежда, следвана от Кликолд Пулсардин и Мис Бляк. На последния завой има борба за първото място между Кликолд Пулсардин и Миси Бранш. Кобила Миси Бранш с запрещчик Борис Генчев успява да запази първата си позиция. Втори се класира Кликолд Пулсардин с Илчо Илчев, а на трето място е Мис Бляк с Асан Калъч. Тази гара, макар и само с трима състезатели, бе изключително оспорвана и емоционална. Ето какво ни сподели развълнувания запрещчик на кобилата, класирала се на първо място в тази гонка. Много съм доволен. Кобилата ми е 8 годишна от Испания, Миси Бранш се казва. Имам 3 старта с нея, 2 първи и едно второ място. Доволен съм, тръгнах си от старта както трябва, който първи коридор, дръпнах си отпред, държах си, на финала ми даде кобилата и се завърши първи. Разбрахме, че ще предстои още един старт. Да, пак с мъжки кон Макайслов се казва, пак е 8 години от Испания. На един приятел, аз сам го карам. За първ път той го купи преди една седмица, карал съм го един път само и днеска ми е дебют с него, ще видим. Също добър кон, ще дам всичко от себе си и така. Стартът, който предстои да наблюдаваме, е единственият в този кръг, при който участниците ще пробягат разстояние от 2000 метра. Ето кои са те. Първи коридор кон Лидер с запрещчик Георги Георгиев. Втори коридор кон Кигер с Георги Коркулийски.
И трети коридор Монет Лавек с Илчо Илчев. Рисаците от седма гара стартират. Кон Кикер повежда, следван от Монет Лавек. Кон Лидер галопира и прави повече от допустимите махове, затова е дисквалифициран от съдиите. След първата обиколка позициите на участниците се запазват същите, въпреки опитите на Монет Лавек да изпревари Кикер. В една от атаките Монет Лавек успява да изпревари съперника си и дори увеличава преднината си значително. Голямата преднина на този състезател му гарантира първото място. И наистина Монет Лавек с Илчо Илчев пресича финала първи, а на второ място остава Кон Кикер с Георги Корколийски. Вече се подготвят и рисистите коне, които ще се включат в предпоследната гара. Участниците ще мерят сили на дистанция 1600 метра. Ето и кои са те. Първи коридор Мак Айслав с съпрещик Борис Генчев. Втори коридор Кобила Марина Дан с Вели Юсуф. Трети коридор Кон Тротер с Неази Райколу. На четвърти коридор е Кон Дявол с Николай Дюзов. След старта Кобила Марина Дан излиза начело, следвана от Мак Айслав. Кобила Марина Дан е дисквалифицирана от съдиите заради галопни махове. Мак Айслав повежда, на втора позиция Кон Дявол и Тротер за сега заема третото място. Първите двама състезатели набират преднина и така не дават възможност на Кон Тротер да заеме по-предна позиция. И така конете приближават финала. На първо място се класира отново най-младия запрещик на надбягванията с рисаци Борис Генчев с кон Мак Айслав. Второто място заема Кон Дявол с запрещик Николай Дюзов, а трети Кон Тротер с Неази Райколу. Отличен кон и късмет, това е най-важното, и труд. Последната девета гара ще наблюдаваме 4 рисака на трасе с дължина 1600 метра, които ще се борят за място в челната тройка. А това са: в първи коридор Кобила Киола с Илчо Илчев, втори коридор Галея с запрещик Атанас Янков, трети коридор Кобила Ингорда с Санка Лъч и четвърти коридор Опото с Георги Георгиев. Стартират участниците в последната гара за деня. Повежда Кобила Киола, след нея са заели позиция Галея и Ингорда. Кобила Ингорда предприема атака за второто място и успява. Преди последния завой води Кобила Киола, следвана от Ингорда и Опото, а Кобила Галея остава на последна позиция.
Метри преди финала Кобила Киола все още е първа, но Ингора я изпреварва. Опото също предприема маневри, с които се бори за челната позиция. Така трите рисака преминават финалната линия почти едновременно. Кобила Ингорда с Санка Лъч първи преминава финала. На втора позиция Кобила Киола с Илчо Илчев, а трета е Опото с Георги Георгиев. Успешно приключи третия кръг на традиционните надбягвания на рисаци с двуколки за 2011 година, който се проведе на пистата в село Маноле. Много скоро ще можем да се здобием с още много дози адреналин, породени от поредната щура надпревара с тези необикновени животни.